изпълнителен продуцент Васил Новаков. Когато ви кажат, че ще ви дойдат братовчеди на гости през лятото, колко според вас ще бъдат? 2, 3? Да видим. Това са Лита, Начо, Начито, братовчеда Бът, Тере, Таби, Тонита, Скутър, Гордита, Чача, Лот-Лот и Лусита. Ох, разберете абсолютно всичко за Тейтър и нейните братовчеди, че и повече. Братовчеди. Нови епизоди от понеделник от 14:50 по Disney Channel. Били е майстор. Изтри нас! В белите. Ще успее ли да овладее магическите си сили? Но ти липсва. Да учиш магиосници? Изобщо? С най-добрия учител до себе си? Ами не го мисля всеки ден. Ще е лесна работа. Магиосниците отвъд Уейвърли Плейс. Нов сериал от понеделник, 24 март от 20:20 по Disney Channel. Открий силата на интензивната анти-ейдж грижа. С 5 вида хиалуронова киселина с различно молекулно тегло и златни протеини. Действа в дълбочина, за да активира естествените механизми на регенерация на кожата. Възстановява обема и намалява дълбоките бръчки с интензивното си анти-ейдж действие на 5 нива. Биотен Хиалуроник Голд. Кожа без блясък, тъмни петна. Ново микса Ниацинамид Брайт. 9% ниацинамид и витамин С в хидратиращ крем за тяло. Тестван под медицински контрол. Клинично доказано повишава блясъка и намалява тъмните петна при всички тонове на кожата. Ниацинамид Брайт от Микса. 100 години експерт по чувствителна кожа. Изпробвайте и други Микса многофункционални кремове в зависимост от нуждите на кожата ви. Температура. Болка. Облегчете болката и температурата на бебето. Панадол Бебе започва да действа след 15 минути. Нежен е към коремчетата и подходящ още след първия месец. Панадол. Решението започва тук. Лекарствен продукт с парацетамол. Без лекарско предписание за деца от 1 месец до 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Новите Minecraft Fixis и вълнуващи продукти вече са в Kaufland. Хубава седмица! Има малки нослета, както и големи. Някои се пъхат навсякъде или са често нацупени. Но когато настине, всеки нос има нужда от помощ. Муконазал Плюс отпушва всеки запушен нос. Бързо, напълно и трайно. Муконазал Плюс за всеки запушен нос. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца от 6 години. Съдържа трамазолинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Създай серум рутината, от която кожата ти се нуждае. С серумите на Nivea Cellular с хиалуронова киселина, бакочиол, витамин С и SPF 50+. Могат и да се наслояват. Затова не избирай само един. Серуми Nivea Cellular. Кожата е за да поемеш контрола. Nivea е за кожата. В сезона на настинките и грипа не позволявай на симптомите да вземат връх. Вземи новия Ибупром Синус Макс, единственият с максимална сила на двете активни съставки и двойно действие. Атакува възпалението в синусите и симптомите на грип и настинка. Макс силата срещу грип, настинка и синузит. Вземи максимума от сезона с новия Ибупром Синус Макс. Лекарствен продукт за лица над 12 години за краткосрочна употреба. Съдържа ибупрофен и псевдоефедринов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Това е от преди 20 години. Днес изглеждам даже по-добре. Благодарение на това. Ревиталив Лейзър Серум. 3 серума в едно. С пептиди, хиалурон и витамин С. За видими резултати. Бръчки, еластичност и изравнен тен. За 3 от 4 жени това е най-добрият серум. Ревиталив Лейзър Серум. Лореал Париж. Защото го заслужаваме. Благодаря, Тефал! С Cook for Me ще сготвя за 10 минути. Бързо и вкусно! Благодаря, Тефал!
С Dual Easy Fry е бързо, здравословно, сочно и хрупкаво. Преоткри удоволствието от готвенето с Тефал. Хей, виж! Кухненска ролка Емека Джамбо е голяма колкото цели 4 стандартни ролки. Тя е с 3 дебели плътни пласта, за да попива много. Разумен избор за твоето семейство. Емека. Изгодна, здрава мека. Произходът има значение. Ето защо ние от Плазмон влагаме доброто от Италия в бебешката ни храна. 100% италианска пшеница. Доброто от Италия за вашите деца. А сега опитайте готовите ни менюта Плазмон. Кик. Повече модна визия, отколкото очакваш. Открий своя пролетен аутфит с XXL колекцията Дженина Кърфт, например с актуални суит якета или суит блузи за само 24 лева и 99 стотинки. Ела в твоя Кик и открий XXL колекцията Дженина. На колекция Сано Максима. Ултраконцентрирано мекотител с силен аромат, който дълго усещаш. Сано Максима. Колекция от парфюми. Магически свят от аромати. Имате проблем? Решението е Сано. Открий Филипс Лумея. Бръснеш, скубеш, криеш, използваш кола маска и отново бръснеш. Или просто бъди себе си. Нежните светлинни импулси приспиват косъмчетата. Бъди свободна в твоята собствена кожа. Перфектна коса, перфектни ногти и изключителен крем за лице, който получих от рекламата на Скариток. Комбиниран cu noi puteți fi voi înșivă. Бих го обяснила на извънземски. Тук в Сибрук дори обикновен ден в училище може да се превърне в лудо и абсурдно приключение. Толкова се вълнувам. Зомбите реанимирани от понеделник до петък от 18:20 по Disney Channel. Готови ли сте за пътуване пълно с падания? Това е само началото на нови необикновени приключения. Задават се незабравими моменти. Големият град на Гринс. От понеделник до петък от 18:50 по Disney Channel.